Но през онези дни, след онази скръб, слънцето ще потъмнее, луната няма да даде светлината си, звездите ще падат от небето и силите, които са на небето, ще се разклатят. Тогава ще видят човешкия син, идещ на облаци с голяма сила и слава. Тогава ще изпрати ангелите си и ще съберат избраните му от четирите ветрища, от края на земята до края на небето. А научете притчата от смокинята. Когато клоните й вече омекнат и развият листа, знаете, че е близо лятото. Също така и вие, когато видите, че става това, да знаете, че той е близо при вратата. Истина ви казвам, това поколение няма да премине, докато не се сбъдне всичко това. Небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. А за онзи ден или час никой не знае, нито ангелите на небесата, нито синът, а само Отец. Внимавайте, бъдете и се молете, защото не знаете кога ще настане времето, понеже това ще бъде както човек, който отиде в чужбина, като остави къщата си и даде власт на слугите си, на всеки отделна работа, а на вратаря заповяда да бди. Затова бдете, защото не знаете кога ще дойде господарят на къщата, вечерта ли или посред нощ, или когато пеят петлите, или сутринта. Да не би, като дойде неочаквано, да ви намери заспали. А каквото казвам на вас, на всички го казвам. Бдете!